това беше един много радващ момент, кога можах за втори път в живота да дойда в Скопие. Първият път, когато дойдах, тези паметници на Александър Македонски ги нямаше. Паметника на Филип Македонски от другата страна там, къде е, и не го нямаше. Това беше някъде преди 20 и повече години. И тогава, когато дойдах и с очите си видях този величествен паметник, горе така като погледнах, просто в мен нещо възкръсна с такава сила, защото това е величието на този малък народ. Един малък народ, който е много силен и способен да се бори с всички врагове, които съществуват в този свят, и да побеждава и да създаде държава икономически рентабилна, народ такъв, дето обича родината си. И одеве, кога стана въпрос за Страшо, аз му казах този момент с нощи, когато говориш ти, говорим си на ти като близки хора, като че ли на хората им направи криле да възкръснат, да летят. Това е една много рядка способност на хората да имат такива качества на оратори. Дар слово и не да го кажа с някакво равнодушие, с някакъв равен тон, а да е съпроводено с такива маниери, жестове, да може да вникнеш в психиката на човека и просто да го накараш да вярва в това, което говориш, да обикне и Македония. Държава, където народа не си обича държавата, това не може да бъде държава. И сега моята любов към Македония не започва от днеска. Тя е много отдавнашна. Отдавнашна аз това, аз и с нощи споменах, че войчо ми, на майка ми брат, още 55-та година в Скопие е работил като журналист, печатарски работник. И в едно македонско списание, в нашия град случайно го срещнах, беше написано едно благодарствено писание такова, където неговият труд в тази насока е оценен. Той се казва по псевдоним. Истинското име му беше Антон Великов. А това псевдонима Алексей Беломорски. Така се е казвал. Той по вестници имаше пишуване, да. Така. И той имаше такива качества малко поетични. И ако имам някакво наследство в тази насока, сигурно го дължа от него. Чу с нощи стихотворението, ако трябва, и сега ще го кажа. Мен не ми тежи това нещо, помня го много добре да го кажа. Не, това го снимахме, няма. Да. И ето как завинаги остана едно неопреодолимо желание да искам да видя вас. Дали вие ще дойдете тук или ние ще дойдем в Скопие да ви видим, това няма значение. Но вие за мен останате нещо като много свято, много скъпо, нещо много свидно нещо. Много свидно. И ако всички хора тук постъпят по този начин,
то Македония ще възкръсне много, още и още. Тя е възкръснала. Тя е възкръснала и още ще възкръсне. И в колко спорове съм влизал с хора, които ме познават. И когато им кажа, че това е народ, където равен друг няма. Нито са членки на НАТО, нито на Европейския съюз и имат стандарт на живот 3-4 пъти по-голям от България. Това е нещо, определя по-своему, че този народ е силен във всичко. И да се бори и срещу гърците там, и с албанците, и с тези безумни българи тук, които вижда, че това нещо, тази земя тук не е българска, тя е македонска. Вапцаров, когато пише това стихотворение "Земя", не го знам точно, дословно, ако искаш, ще го цитирам, аз знам го. И как този човек в тези времена са смятал, че не е българин, а е македонец. Те много време иска и го тупа така по рамото, че действително това е един голям поет, защото неговите стихове са преведени на много езици. Но България са кичи с чужди медали, чужди ордени. Това е чужд орден. Той не е българин, а той е македонец. В две стихотворения споменава в родина и в земя. Родина казва: родино мое, аз пак те обичам. Родина на Гоце и Даме. Значи това, което е родина на Гоце и Даме, това е негова родина. Ама аз това го знам много и на тези безумници, с тях съм спорил, има един Красимир Каракачанов, вие го знаете там. Тук гостуваше в Гоце Делчев. По случай 110 години от Илинденско-Преображенско въстание. От Академия на науките имаше други. От 4-5 институции, отговорни такива, и във всички твърдението беше едно, че Илинденско-Преображенско въстание, ако не имало българи все едно, по тяхно мислене, не имало да има въстание. И мен това нещо така ме взриви, така ме ядоса. Изчаквах момента само да завършат и да питат има ли някой за изказване. И когато вече има думата някой, който иска да се изкаже. И я веднага дигна ръка. Дава ми думата. Чухме към речите на гостите. Най-много ме към впечатли изказването на Красимир Каракачанов. В своята реч към той многократно спомена, че въстанието, което е дигнато в България, това в Македония, не е македонско въстание. И ако не имало българи, това което е пропаганда. И вие ако сте дошли тук да лъжете към този народ, да го правите така, че все едно той не знае нищо, тогава мнозина са чели книгата на Димитър Талев. Последната книга от четрилогията "Гласовето ви чувам". Талев толкова подробно описание дава на тези борби. И вие сега да твърдите тук, да лъжете хората, това не ви прави чест. И той тогава искаше така да ми отнеме думата. Я му когато говорехте одея вие, аз не ви прекъсвах. Сега нямате право да му прекъсвате. И му казвам, когато Русия освобождава България 1878 година, границата на Кучерино, преди Благоевград. Това е чужда земя, която остава под робство тук, а България е освободена. Ако това ви е малко като доказателство, когато тръгнах в казармата, 58 година на 5 октомври, в моя паспорт
пишеше народност македонец. Отидах към в Северна България. При Власи, Гагалози, Шопи, други, това. Всичките към набута така и насмята като второ качество хора. Македонец. Отидах към после в Пловдив, там да служа. Картината ни се промени. И там към всичките македонец. Върна се, казвам в Гоце Делчев, и стана към някакво чудо, което в света не е ставало. Замръкнах македонец, усъмнах българин. Къде към го има в света? На теб към, като ти пише някой циганин. Съгласен ще, дали си съгласен да ти пишат циганин? Ако не вярваш в мене, я го любен. Той беше до мен и казва, размаза го. И вече когато аз завърших речта, всички те ми ръкопляс казват, това му казах. Вие към, когато говорите за българско участие, що не говорите към по тези въпроси? Извънгранични контингенти, армия, вървят към по Ирак, Афганистан, Косово, други места. И пише, казвам, че контингента в Ирак за една година е изхарчил 365 милиона лева. Това е към по-български, да дадеш 365 милиона лева и да не вземеш за възвръщаемост една стотинка. По тези въпроси към говорите. По тези въпроси. Момент само. И защо към не говорите на този народ това? Що не говорите, казвам, на тези хора, че тук са пострадали само едно село име Балдево. То е изгоряно. Изгорели са тук Кремен, Обидим. А там казвам колко куки са изгорени, колко кръв е пролята. Вие това нещо, казвам, малтретирате хората, лъжите ги. Ама не може да ги излъжете, казвам, няма как да ги излъжете. Винаги в убежденията си в хората, всякога, съм искал на всяко да покаже, че съм македонец. Това е. И такъв ще остана до края на живота. До края на живота. Ако ще да ме бесят, какво да ме правят, аз съм македонец. Неща вече да си лъжа макъла, да взема да вярвам в неща, които не са за вярване. Драги съседи и гости на това тържество, в случай Гиргов ден, много ми е драго да ви представям скъпи отеха Ятър от Скопие, който ще ви пожели по случай празника с някои монолози, които са техния квалитет. Ще го представям страшно. Браќа и сестри, чеда мои возлюбени, кај вас дојдов, оти се слуша дека сте луѓе правдолюбиви и горди на Божјето дело и дека праведна рака имате, како оној што ве пратил да бидете негови пратерици на земјата. А јас самиот несовршен, кон тоа што е ваш душевен мир и спокој се стремам, на овој ден да ви се придружам дојдов. Знам да живеам и во скудност. Знам да живеам и во изобилие. Научен сум на се и секако. И сит да бидам, и глад да трпам. Се можам преку Исуса Христа кој ме крепи. А знаете ли вие, македонци, дека на почетокот на благовестието, кога дојдовме во Македонија, немаше ниту една црква, нешто да ни даде или нешто да приме од вас, освен вас самите. Така што станате образец за сите верници, не само во Македонија и Ахаја, туку во целиот свет се пренесе славата за вербата ваша во Бога. На сон ми дојде човек, македонец, и рече, дојди во Македонија и помогни ни. По тоа видение, веднаш посакавме да тргнеме за Македонија и таму да го проповедаме Светото Евангелие. Одејќи по патот покрај една река,
nesretna jedna bogobojazljiva žena po ime Lidija. Ne pokani vo svoj dom i reče, povelete vo moj dom sega je i vaš dom. I na zdravlje neka vi je lebot, što će go jadete, zato što je to vaš lep. Na zdravlje neka vi je vodata što ja pijete od mojo trvenik, zato što je to vaša voda. No ve molam, i gledate li tije kamenja beli tamo, nemojte da ih dopirate, zato što se to skameneti koski na pokojnicite od rodot moj. Ako gi doprete, te gi obeščestite, a obeščestenio ti je mrtvo. Braća i sestri, ja istina ne znam da li prilega sega ovakov čas, vo lunja, vo nebeski zaliv, ostava traga bezglasni od glas. Bo što ne znam. Ne znam ni koga divata se staji drevna strast, kon plotko lakomo kon Boga. I da li su sega ovaj jas? Namernici, verni vo ljubovta, kon strašen, kon dostižen, kon vrh, ste pošle pak. A tenka crta, senka samo na vedra duša i glasna mol kot je to prv, što nekoj može bi go sluša, sekako. Nevo migovi na očaj, što godini bile stoletija, eovi, su možel bez zazori kletva da sročam, najsurova kletva da nesum soniv, i moje to veličije po sudba me deli od sve što ljubam. Otivo takva vedrina tažna su vzel jas pravo i zavet da gubam. Od nedosti takov, eve me sneguvam vo vior, vo veter, pak da go zberam veličije to na kojemu nemalo spas. A potomcite sta pisani i gledam smerni vo red, se spušta i anđel vo led, kon lepa cerkov na komnati mesta. Dobro, što pleme sme bile, što nakot, što misla zla ni smatila vid. Anđel od kacna treperi, jasen je govor na zrakot. Božestvena gletka, na Boga je reč, cela Makedonija pak da se zbere na drevni odpovik, na drevna vera, ne odmazda sega, ne omraza sega, ne zamapna meč, a ljubov ni treba. Videći, jedno je saćeto na duhot, a drugo je saćeto na dušata. Jedni čeli go polnat jednoto, a drugi drugoto. No polnje sekogar sadot nas oznatelot, ništo ne se gubi vo prostorom, makar što postojano sa minuvame nije. I seje rastenje, i sklad, bez razlika na sekoj pat i odron, pak rozite se krevat i pupat sred nebesata. Taka je sekogaš. Taman si pomislil deka smrta te opkoluvo od sekade, gledaš kako naprolet se otvora sitnite cveća poridovite i kako Bog go širi krugot vo sekoja čaška što cveta, veleći i ne na smrta što veli da. Ama ne znajeme nije da ga uživame životom, rasposla na sekoja peda do nas. I ušte ste nesviknati na harmonija. Reči si redovno, sve za nas biva ispokršeno, kako tresnata od karpa stomna, vo koja pretoa prestojuva u kladenecot na letoto. Stanuva presečena rakana junak, ispružena konvinska čaša, i taka namesto vo sklad i cela raznesena je slikata na javačot na 300 strani,
понесла копитата и галопот, целта и патот. На една страна конјот, на друга конјаникот. И ретка е, драги браќа. И ретка е, но чувајте ја кога ќе ви се јави сликата на працелината. Конј, конјаник, Пирин планина, сонце македонско. Тоа чувајте го.